a marriage proposal, an astronaut on a black sand beach, and some of the most beautiful vistas I'd ever seen before in my life are probably where I would start when talking about Iceland. I would start there. But before I do, I feel that there's this moment in the documentary that I filmed about the country that encapsulates exactly what I was worried about before going there. Цялата исландска тематика е вече клиширана, нали? Кадъра с човече малко с жълт дъждобран на фона на един голям водопад. Почти всички го познаваме. Iceland is this impossibly beautiful, alien, colorful landscape that I think just about everyone has an idea of what exactly to expect because of the amount of travel photographers, the amount of travel videographers that have been to the country. But, and this might be just a tiny bit pretentious, but I don't think that anyone has seen Iceland quite in the same way that we did. Coupled with everything else that I mentioned in the beginning, we had the opportunity to see all of this alongside two of the most unique travel guides that one could have. That's Stefan and Sash. And this is one of the things that I've been talking about nonstop ever since I returned from the country, but Stefan and Sashu are these two Bulgarian friends turned tour guides that have one of the most unique ways of showing you a country. This is not your typical travel heading somewhere where you have every single thing explained to you. This is not somebody who's going to hold your hand and explain the significance of every single monument or natural wonder that you see. This is you traveling with long-lost friends or cousins that you haven't seen in a very, very long time. But it's not just you alone, it's you and another 20 people that are going to be joining you on this experience. And that whole part of 20 people alongside you is something that I was also quite worried about before heading on this travel. And the 20 people here are key because I had never imagined that I would be going on any sort of guided tour in my life, let alone with a group of this size, which to me seemed pretty large. But this film is not just about traveling to a beautiful country with a group of very different, very varied people alongside you. This film is about how a small Bulgarian travel company ended up surviving a global pandemic and is still on its feet, offering up new destinations, new experiences, and more in the coming year. And at the end of this travel, after witnessing so many impossibly beautiful locations, experiencing so many indescribable moments, the biggest question, of course, was where to start telling this story. And although I picked the most cliched place in the entire country to do so, Vestrahorn, which is probably one of the most touristic places in all of Iceland. For those that don't know, Vestrahorn is an endlessly famous black beach and jagged cliff range behind it in the southeastern part of the island. But this isn't what we saw. In fact, this is what I and another 20 people saw. Fog and darkness coupled with cold, dreary weather. In some way, this was the perfect start to the film because amidst all of this, what we had weren't beautiful shots of the mountains or, of course, the beach itself, but it was shots of people enjoying the moments that they had together with each other amidst all of the unexpected circumstances that we had at the moment. I think in every single travel, and this might be a bit of a cliched statement in and of itself, but I think that there's this one moment where everybody realizes where exactly they are. And that might sound a bit strange, but especially when it comes down to filming and constantly being preoccupied with what exactly you're taking videos of, how exactly you're taking those videos, and this constant idea of framing and composition, there's suddenly this moment of quiet where you find yourself somewhere where you can truly grasp what exactly you've been seeing for the last few days. I don't know if that makes a lot of sense, but in that moment, standing there on the beach, slightly cold and waiting for the same thing that everybody else was, I found myself thinking that this would be the most perfect place to start the film, and regardless of whatever else we saw after that moment, no matter how beautiful or surprising it was, this would be the place to start, because it wasn't what we had expected, and it wasn't typical Iceland through its cliched photos and the amount of people that had already shared it countless times. And in the end, if anything, this film is here to convince you, first of all, to visit Iceland, of course, but to also look at the incredible, random, and beautiful experiences that come along with traveling like a large group. Of course, I want to thank Stefan and Sashu from Panic Frame and Travel for taking me along on this trip, but more so, I hope you enjoy what Iceland was for me and what I hope one day it is for you as well. За мен 2020 беше една от най-тежките години в живота ми. Да си представим, че аз... Не да си представим, всъщност аз напуснах работата си в Норвегия, оставих дома си, оставих доста неща там, които съм градил последните 9-10 години и се прибрах в България заради Panic Frame and Travel,
когато виждаш, че детето ти е болно и въобще няма никакво развитие, дори е спряло да се развива, за мен си беше доста голям, как да кажа, как да го кажа също. За мен, да, за мен беше доста тежък момент. И ние викаме, добре, имаме един ден, нали може да го загубим. Иди, дойде, казва, ще е видно този ден. И викаме, удръща. Идем на Бугария, ние ставаме 5:30 сутринта, събираме багажа, отиваме пак на това въпросно станище. И той се оказа много пречен и му обясниха, нали, за какво сме там, какво иска да правим, какво супер, ако има нещо, нещо, което да ни помогне. Това не носим някаква работа, някакъв доход за местник. Ние решихме, че той ще пътува с кемпер, пак аз съм същата ми кола в Норвегия. 2020 година за нас не беше никак лека, особено за Стефчо. Той го прие така доста по-тежко. Много неща се промениха, много неща се отмениха, много планове. Обаче някак си се умяхме да се запазим. Преди ходихме по дестинациите, ходихме, прехождахме си ги, обичахме да знаеме, да се запознаваме с местните, да изградиме приятелства преди да отидеме на дадена дестинация. За съжаление сега, само и само за да оцелеем, ни се наложи да предложим и по някоя дестинация, в която се обръщаме към хора, които реално нямаме връзка с тях, не познаваме за помощ. Се умяхме да се запазим, просто променихме начина на работа. За съжаление малко, което определено се надявам, че съвсем скоро ще си се възобнови. Някаква американска кола стара, да беше? Мога да дам пример с последните две Исландии, които минаха и два пъти ни канцелираха абсолютно всички полети. Трябваше да купуваме нови полети, да разместваме букинги както и на кемпери, така и за настаняване. Най-малките проблеми, които имаме, са обслужването на кемперите. Може би това е нещо, което хората не виждат. Мога да си представя, че имаме 3 чисто нови гарсонери на колела, които трябва да обслужим от точка А до точка Б и да бъдат абсолютно окей и готови да поемат гостите ни. Това е като завивки, чешафи, кухненски пособия, хранителни продукти, млечни, месни и така нататък. Всичкото това нещо го правим за по-малко от ден. Цялата ситуация, нали, първият ни разговор с Александър, който проведах въобще за идеята Panic Frame and Travel, то дори нямаше измислено име на тази агенция. Тя беше просто една идея, която се вмъкна в съзнанието ми, просто в един доста мрачен норвежки зимен ден. С Стефан ни запознава обща приятелка. Един ден извънна, каза ми, тук имам един приятел, който също, нали, се кефи много, лети с дрон, прави кратки готини клипчета, като тебе обича да пътува. Той подметна нещо от сорта, дали искам да се помъчим да създадем травел агенция. Аз, разбира се, казах да, но тогава определено не мисля, че го приех толкова на сериозно. Известно време след това отидах да го посетя в Норвегия, пътувахме с неговата кола, с още един приятел, си направихме така един доста дълъг и приятен трип, в който вече се зароди самата идея за пътуването с кемпер. Повечето хора, които са с нас, как да кажа, така повече open-minded, приключенци, определено не са този тип хора, които биха отишли на All Inclusive, да знаят всеки един ден какво ще им се случи. Айде, като ка разбрах, $20 ще му дам. Дори бих казал, едни 90% от тях никога не са пътували с агенция и казват, че пътуват с нас точно за това, че ние сме по някакъв начин различни. Също не съм свикнал да пътувам в толкова големи групи. Определям всички дестинации и всички маршрути сам и ги съгласувам изключително и само с снимките, които искам да направя, докато тук аз все пак имах някаква отговорност, бях от страна на организаторите. В случая трябваше да бъда и шофьор на този кемпер и не знам дали трябва да оказвам всички, които ще видят филма, но аз за първи път карах кемпер.
Исландия е абсолютен хит сред фотографите по света и сред пътешествениците по света. И ние сме виждали толкова много визуален материал и толкова много, всъщност, дори тая цялата исландска тематика е вече клиширана, нали? Кадъра с човече малко с жълт дъждобран на фона на един голям водопад. Почти всички го познаваме. И всъщност, колкото и да сме подготвени за това, което ни очаква в Исландия, да сме виждали хиляди кадри на други фотографии и социалните мрежи, да сме гледали филми за Исландия, нищо не може да ни подготви за срещата очи в очи с тая природа и с този мащаб. В Исландия, аз буквално бях загубил ума и дума. Гледах с отворени уста и широко отворени очи навсякъде. И първият ми път беше с клиент и партньора ми Стефан. Той беше ходил преди това. Направихме пътуването по негова идея. И общо за това се чувствах също като турист. Но за Исландия, така по думи, е доста трудно поне за мен да се произведе. Според мен тя просто трябва да се изпита. При няколко години един приятел ме помоли да му помогна за снимане на клипи на кадри към едно парче, което беше измислил. Идеята беше негова да наемем скафандър от киноцентъра. И от тогава всъщност този кадър е доста популярен, доста циркулира из мрежите. И аз си казах, какво по-подходящо място за един такъв астронавски костюм, освен Исландия. Стефан има страшно много енергия. Той може да шофира 7 часа, след това да сготви за 40 човека, едновременно да поства неща в социалните мрежи, да в същото време да организира някакви други трипове по света и междувременно да влезе в ролята на астронавт и да обикаля плажовете. Разбира се, Исландия е като територия голяма колкото България. Предполагам, че всеки, който е пътувал в България, знае, че за 10 дена може да видиш много малко места. Нашия маршрут показва, може би, най-доброто за тези 8 дни. Аз лично бях посетил Исландия 2 години по-рано, преди въобще ние да направим агенцията, въобще да имаме идея, че някой ден ще отидем с група там. Понеже беше април месец, времето не беше доста благоприятно и направих въпросния Golden Circle, който свършваше на ледниците. Thank you.
аз лично не бях стигнал до Вестрахорн, но първия път, когато пътувахме с група, бяхме го включили в програмата и за мое щастие и за, както и за радост на Александър, групата беше изключително позитивна, изключително приключенски настроена, доста небрежни хора, с абсолютно никакви претенции. Единственото, за което бяха дошли, беше, че искат приключения и не, даже не бяха си прочели програмата. И може би най-интересният момент от цялото пътуване беше, че ние пренощувахме на Вестрахорн. И точно тогава беше времето прекрасно, залезе падаше, осветяваше абсолютно целия плаж. И така небрежно почнахме да се гоним по плажа и то стана една масова гонитба с точно този златен блясък от слънцето. И беше за мен един от най-емоционалните моменти, които аз някога съм имал през живота. Аз, както споменах, аз обичам да пътувам със собствено си темпо. Понякога обичам да оставам дълго време на някакви места, да така по-съзрецателно, с по-бавен метаболизъм. В Исландия, знаеш, този трип, който направихме, той обикновено сигурно се прави за 2 седмици, ние го направихме за 7 дена и беше много интензивен. Стефан беше като, аз му казвам, бърдатата куковичка, защото ние, понеже Стефан някак си отговаряше за единия кемпер, Сашо за другия, аз понеже бях шофьор на третия кемпер, трябваше да отговарям за третия кемпер. Естествено, нашия кемпер винаги изоставаше, винаги беше последен, винаги ни чакахте, винаги се губехме. И така няколко сутрини просто помня как ние спим дълбоко и просто вратата се отваря и Стефан се появява и казва: ставайте! И затваря вратата, точно като някаква куковичка брадата. Беше много забавно и всъщност се събуждах с усмивка всеки път. И ако те не го задаваха това темпо, аз никога нямаше да мога да направя този трип за 7 дена. На мен щяха да ми се нужни поне 21 дена да мина и да видя същите локации, но те са момчета с страшно много енергия. И в момента, в който решат да направят нещо, както видяхме, то се случва. Хубавото на такива трипове е, че няма никакви вертикални отношения. Тоест всички, ти срещаш едни хора, които много често са извън твоя социален бабъл, които някакси няма къде да срещнеш на друго място. Хора, които са с различна професия, на различна възраст. Ти видя, ние бяхме много пъста група, имаше деца, хора, които пътуват сами, двойки, и ти всъщност живееш с тези хора в рамките на 7 дена, делиш там 4-5 квадратни метра и ти, ако можеш всъщност да изкараш с 6 човека да, една седмица да живееш при тези условия, ти можеш да отидеш навсякъде с тях.
Това е болеме. Може би се надявам най-вече и просто се надявам да успеем да запазим този приключенски дух на, на агенцията. Да не ни се налага да правим някакви неща само и само, защото трябва да оцелеем. Да ги правим, защото знаем, че наистина ние им се кефиме, знаем, че хората ще им се изкефат и може би това е най-вълнуващото. Да се успеем да се запазим такива, каквито бяхме, когато започнахме. Това пътуване в Исландия сигурно ще бъде много специално за мен и за, и за приятелката ми, защото аз всъщност там предложих да се омъжи за мен. И естествено, любимия ми кадър от Исландия е това предложение на фона на, на вулкана. И някакси аз вече Исландия винаги ще свързвам с, с този момент. Първият момент, когато стигнахме на вулкан, това беше с първата ни група преди няколко месеца, която ни беше планувана единствена за тази година. Тогава беше брутално, беше супер червено цялото небе. Позорихме се, докато се качим догоре, защото валеше сняг, духаше супер силен вятър, валеше дъжд, имаше с нас и малки дечица. Но в момента, в който се качихме и се изправихме пред това, как да кажа, супер мощно гърнещо, цялата земя кънтеше. Имаше един такъв тътен. Не знам как да го опиша с думи, то наистина трябва да се усети всичко. Цялата вибра земя под краката ни вибрираше. Предната група, която ходи в Исландия май месец, беше на вулкана точно в негови пик. И вулкана изглеждаше абсолютно невероятно. И предната група успя да стигне съвсем близо до вулкана. И аз всъщност през цялото време си представях, че това е вулкана, който ние ще видим. И ще бъдем на 200 метра от изригването, покрай нашите текат реки от лава. Мисля, че въпреки условията и въпреки всички спънки се получи това, което, което търсих. До последно бях доста така притеснен. И всъщност, дори когато аз правих това предложение, така доста нескопосано, то предложението ми беше по-скоро в стил съжалявам, че вулкана не изригва, но аз ще се опитам, нали, кадъра да го направя както трябва. Най-вече искаме да пререм нашите клиенти да върнат детския си приключенски дух. Най-вече. Защото едно дете винаги носи в себе си, как да кажа, една енергия на приключение и винаги е любопитно към новото, към различното. От това, това се променя с, до някаква степен с възрастта и все повече почваме да търсим комфорта, спокойствието, но това ни лишава от новите емоции.